Здравейте, мили мои! В днешното видео ще развенчаем 5 мита за етеричните масла. И ще започнем с мит номер 1. Етеричните масла са напълно безопасни, защото са натурални. Те са натурални. Извличат се от растения, но са в огромно концентрирано състояние, което ги прави не толкова безопасни. Представете си, че за 1 литър розово масло са необходими от 3 до 5 тона цветчета. Това е огромно количество, което прави маслата не толкова безопасни, защото са натурални. Използвайте ги винаги в разреден вид. Мит номер 2. Лавандулата винаги действа успокояващо. Така е, лавандулата действа успокояващо. Но когато ние превишим дозата, ще ни подейства, повярвайте ми, много зле. Ще получите главоболие, главозамайване, ще ви стане лошо, ще имате гадене. Така че дозата прави отровата. Това е също едно невярно твърдение. Мит номер 3. Етеричните масла могат да се приемат вътрешно с вода. Някои могат, някои не могат. Някои са напълно забранени за вътрешна употреба. Така че, когато вие решите да използвате етеричните масла за вътрешна употреба, това трябва да го направите само и единствено след консултация с сертифициран ароматерапевт или лекар, който в практиката си прилага клинична ароматерапия и използват 100% чисти, натурални етерични масла. Така че това е още един невярен мит. Мит номер 4. Колкото повече капчици сложа в дифузера си, толкова по-хубаво ще ми мирише вкъщи и ефектът ще е вау. Не. Ако сложим прекалено много количество, тогава вече наистина ще дойде обратния ефект. Ще ни заболи главата, ще си раздразним дихателните пътища, ще възбудим старите алергии, може да имаме кашлица, главоболие, главозамайване. Така че следвайте най-простия принцип. Една капчица е съвсем достатъчна на 5 квадратни метра площ. Това е също един невярен мит. И мит номер 5 е това, че етеричните масла могат да се използват за винаги едва ли не. Имам едно масло от преди 5 години, то все още мирише добре и аз ще си го използвам все още. Не. Всяко едно етерично масло има различен период за срок на годност. Най-краткият период, в който могат да се използват, това са цитрусовите плодове. Те са годни горе-долу в рамките на 1 година. След това вече всяко едно етерично масло се окислява. А знаем, че процесите на окисляване вече не са чак толкова полезни за нашето здраве. Така че използвайте етеричните масла в техните срокове. Това е още един невярен мит. Затова, мили мои, доверявайте се винаги на сертифицирани ароматерапевти. Проверявайте всичко, което ви се говори, чувате, виждате, този казал на този, онзи чул от другия. Когато става въпрос за грижата на нашето здраве и здравето на нашето семейство, проверявайте абсолютно всичко. За още по-полезни и много други неща в сферата на ароматерапията, може да се абонирате за канала ми, може да ме последвате и ще намерите още много по-полезна информация. Благодаря!